Здравейте на всички, аз съм Тър и днес отново ще играем Clash Royale, като сме на първа арена, не знам защо. И да, както знаете, ако сте гледали другите хора, знаете, има нови апдейти, които са много яки. Има нова арена, сега да ви я покажа. Ето тук са Challenger, да. Но да. Тук имам една оферта. Тук преди имах една оферта, която беше... Но ми казвайте долу в коментарите, когато излезат някакви оферти. О, да, също така имам принц. Ако не знаехте. Да. И нека да започнем първо с фри честа. 23 голд. Един кнайп. Арчери. Гоблини и друго няма. Такова. Бомбери. Мускетари и друго няма. Този чест. 16 голд. Един арчер. Един кнайп. Един бомбер и нищо друго няма. Напусна той да се отваря. От тук може да се гледам. Да. Между другото тия има драфт чалендж. Вау. Да. Ето тук можем пак да видим апдейта. Може да си видим битките. TV. Искам да видя как се... Вау, той има Baby Dragon. Да. Да. Так. Да, от клан чест има тук, добре. Искам съм да стигна левел 3. Имам за апгрейд арчери. Искам да ми даде левел 3. Да. Имам ли друго за апгрейд? Да. Между другото, долу в коментарите ми казвайте кой е най-силният дек. Опа, тук мога да си купя един такъв 50 стула за апгрейд. Вау. Оп. Добре. Скоро вдигам левел. Добре, искам те да ги купя. Пак. Трети левел, скоро. Вече сме трети левел. Добре, трети левел, клан Unlocked. Да. Нека да отидем сега на клановете. 1000 струва за... Да. И искам да вляза в клана на The Clashers. Който се казва България. Серч. Искам да потърся на Дидо Ди клана. Чакайте да отида. Между другото на компютър съм на по-силна арена. Затова го снимам от телефона, не от друго. Да, серч. На Дидо Ди клана ми трябва. Мисля, че е тоя. Не, тоя Дидо Ди арми. Няма нищо.
Добре, Friends. Трябват ми 1000. Геймари, тук искам на Вената клана. Я да видим клана на Вената. Там ще вляза, но серч. Вената армия. Пълен. Някакъв, който не е пълен. Има много хора. Вената бе Games. Изам вторя. Join. Охо, как те квестят? Квествам. Ще е квестна... Кое ще е квестна, бе? Да. Giant ще е квестна. Задара. Аз съм... нов в... Винаги ми става тази грешка. На ти. Да. Friendly Battle. Айде, Friendly Battle. Аз чакам някой да приеме. Да го махнем. Не, няма да правим последното. Friendly Battle. Някой да донейте не. И една битка ще направим. След това мисля, че е някаква... Трябваше да реквестна някаква друга карта. От той веднага ми атакува, аз го атакувам принц. И той ми атакува. Давай, принце! Аралс! Да, така, принц. Аз ще му пусна файрбол. Оп. И той ще ми... Гоблини. Чакайте. Чакай малко да свърши битката. Изкувам един Giant. Те ще го отрепат 100%. 100% ще ми щупат главата. Това ми пуска файрбол. Не, отколкото един принц. Трети левел рицар. Аз играя така рицар, брат. Не така, брат. Луп. Да, влезте в този клан, който ви казах. I'm the queen. Да. Гоблини. Бързо, момчета, атака. Атака по нас. Атака по... Аралс, дай. От това ми атакува по баста директно. Аз поне съм втори левел принц. А така бе, шигамба. Тиба, отивай в гроба ма. Дап мастер. Golden chest. Oh my god, golden chest. Не знам, ние имаме golden chest. Опа, не може да го отворим. Вземам achievement и 100 взех. Battles, мога да си гледам битките. Да, тук загубвам се, но мисля, че ги изтрепах. И колко купи ми трябва за втора арена? Не треньораната.
0 плюс 400. Я да видим Friendly Battle, ако пусна. Я да гледаме тази битка. Аз си мисля, че той е все АФК. Обате. Добре. Скетари. Всъщност, кажете ми долу в коментарите кой е най-силният дек. И ще го използвам. Затова може да се окаже, че е толкова кратък епизода. Толкова кратък. Да. Съжалявам също така да се начинаваше клипове от доста време. Имам вече клан. Влезте в клана Venatas BG Games. Да. Надявам се да ви хареса от този. Само да изгледаме една битка всъщност. Goblin Stadium. Legendary Arena. Той има 2 легендарки. Всъщност искам да разгледаме сега картите. Тук са... Трябва ми Witcher, Baby Dragon, Skeleton Army, P.E.K.K.A, Lightning, Goblin Hunt. И тук вече са за втора арена. Вече почват барберианите, ракетите. Ето ги легендарните. Както не знаете. И тук не знам защо е сум. Мисля, че доста хора не гледат YouTube. Но да, надявам се да ви е харесал този клип. И бай-бай!